той е различен от и за масовото мислене. Разбираме го още в първият миг на нашата среща. Посреща ни в средновековно монашеско расо и ни представя творенията си. Мартеници, изобразяващи прабългарски и славянски символи. Георги Колев. Първият българин осмелил се да направи джендър мартеница у нас, във време в което много хора едва разбират Истанбулската конвенция, а джендърът се превърна в комерциализирано понятие, носещо негативни и дори цинични нотки. Георги, защо си облечен по този начин като монах? Идеята е да носи нещо на някакъв езически елемент, който аз вкарвам в своите неща, които правя. Дали от вълна, от кожа или от дърво. Тази година създаваш един проект, който е доста по-различен от нещата, които правиш до момента, а именно джендър мартениц. Как се осмели за подобно смело намерение? Знаем вече, че такива мартеници има в Китай. Ти си първият българин, който създава такава мартеница. Това е стамат. Като малък, той много обичал да си играе на езерото Клептуза и хранил птички и животни, и всъщност той много ги обичал. Тази обич породила у него неистово и огромно желание да помага на абсолютно всички хора. Тайно той си мечтаял да бъде, да изпълнява ролята на медицинска сестра, и затова решил да напусне страната, в която живее, защото не е присъщо на мъж да изпълнява тази професия, и заминал за Швеция. Там се подложил на операция за смяна на пола, пуснал си дълга коса и станал жена. И всъщност това е той, тя, стамат, който изпълнява тази социална роля на медицинска сестра. В България обаче, особено през последните седмици, темата за джендерите като че ли придоби един много преекспониран вид. И може би някои възприемат това с подигравка. Аз лично го възприемам вече с досада, защото навсякъде ми се пробутва тази джендер тема. И наистина е преекспонирана. Затова ли избра да направиш мартеницата с стамат именно по този начин, с една малко по-различна идея? Да, точно за това. Така ли си представяш джендъра всъщност? Да, аз си представям джендъра като мъж, който изпълнява една нетипична за мъж социална роля. Не знаем дали хората ще разберат иронията, която носи стамат. Мартеницата джендър, но знаем, че зад шарената прежда стоят по-дълбоки социални послания. Вижте. Тя се казва Лора. Виждате ли я добре? Тя е със сини очи и е много красива. Тя е от България и обаче живее в Швеция и се влюбва в мъж, който я отвежда в друга страна, и тя трябва да спазва облеклото по техните традиции и обичаи. И затова е облечена така. Това се нарича хиджаб. Също така, тази жена всеки ден е пребивана от мъжа си, защото той се променя и започва да пие. И всеки ден той я малтретира. За кого е предназначена тази мартеница всъщност? Нека да видим как изглежда без, да, хиджаба. Да, естествено. Тази мартеница е предназначена за абсолютно всички жени, които страдат от домашно насилие. Знаете ли, че само 1% от хората в целия свят страдат от рядкото автоимунно кожно заболяване витилиго? Аз страдам също от това заболяване, и колкото да не си личи. По самата ръка се опитах да направя петната от витилиго и едно намръщено човече. Още като малък и като ученик тази моя болест ме определи като човек. Какъв аз да бъда и как да се отнасям аз с другите хора. Всъщност тази моя болест не остана разбрана от
повечето дечица, с които си играем. И те ми се подиграваха, че съм на петна и че евентуално могат да се заразят. Затова смятам, че хората с витилиго и те имат право да получат една тематична мартеница. За Георги мартеницата няма религия, пол или социален статус, защото за твореца граници няма. Точно както и за всеки осъзнал, че правото на избор е изконно човешко право. Георги, има хора, които може би няма да разберат изцяло твоята идея с мартеницата стамат, джендър мартеницата. Много е важно да кажем, че ти казваш, че си категорично против подобен вид мартеница да се продава на пазара. Да, да, естествено. Както има, мартеница джендър, така направих и другите два проекта. Смятам, че дори инвалидите също имат право на специална мартеничка, раково болните също имат право на специална мартеница.